Мъжествеността е, е... усещане, тя е енергия, както и женствеността. Думите я описват а, трудно, но тя е преди всичко като застанеш до мъж да го почувстваш, че, че, е мъж. То не е, сега ще си говорим за нея, то е енергия. То е да имаш силата на тая мъжка воля, това мъжко преодоляване. Здравейте! аз съм Георги и преди да започне предстоящият епизод, искам да ви помоля за една малка услуга. В момента, над 60% от хората, които гледат канала, не са се абонирали. Целта е този процент да стигне 50%. Ако харесвате това, което правя, ще съм ви благодарен да се абонирате за канала. Така, вие неимоверно помагате за развитието му. Благодаря ви предварително и сега ви отставям с предстоящият епизод. Здравейте, аз съм Георги и днес гост ми е Орлин Баев. Той е психотерапевт. С него днес ще си поговорим за мъжествеността, за тревожността и за други много интересни теми, които, които той среща и са като проблематика в неговата работа. А преди да започнем разговора с него, искам да кажа, че може да станете част от обществото ни с са Аги, което е в Дискорд. А, там има много яки млади хора, с които може да, да, общувате и да, да изграждате една нова общност от нови, нови контакти, нови запознанства. Благодаря ти, че днес и тук и ще имаме възможността да си поговорим. И аз ти я благодаря за поканата, Георги. И да си поговорим. Да. А... За нещата от живота. Да. Първо искам да започна от там. Ти ми сподели, че в петък си излезнал от, от Випасана. Да. И първо, ако мога да споделиш за нашите зрители и слушатели, какво, какво представлява изобщо това? Ми, това е медитация, която се, се отегля човек за, за, за 10 дена, през които не говори, не общува, изцяло в себе си е насочено вниманието. Като се практикува фокусиране на ума и отвъд това фокусиране, едно разширяване на съзнанието до, до подсъзнанието, което се оказва, че е в тялото. Тоест, не е някъде там литно в някакво си пространство, но е в тялото, в а, усещанията в тялото, които съдържат спомените. Спомените визуални, емоционални, някои от тях могат да си, да си бъдат спомените. Спомнене, защото са визуални спомени. Обаче не всички. Някои спомени са от много ранна възраст и те са в тялото. Травми, в които стои болка, нараняване. Едно такова усещане за изоставен, неприят, неразбран, не, необгрижен. И до това много лесно се стига с, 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 с медитация. И то е хем лесно, хем иска много практика, защото медитацията някога отнема десетилетия, за да бъде реално научена, пък някои твърдят, че и е животи дори, ако вярваме в това. И в самия процес на випасана, доколкото аз съм чувал, а не съм, не съм посещавал още, ти си в абсолютна изолация от външния свят. Изолация, да. То е защото не се чете, нямаш телефон, не се говори, не се гледа в очите. Изцяло се практикува. И а, там всяко нещо става, става медитация. Дори яденето, дори вземането на душ, дори походката там в, в двора, където се обикаля. Всяко нещо става на, на, на част от това потъване навътре и, и в това да осъзнаеш несъзнаваното си, да го разшириш съзнанието си до подсъзнанието, което става все по-видно, все по- имаме достъп до него и се умяваме да преобразуваме. В медитацията се практикува самообладание, екоанимите. Еко Тоест да се научим да не се залепваме за болката, за лесното, за хубавото да махнем привързаността, а, пък някой и, към болката, както казах, уж по, по, така грешка, но то не е грешка, защото някои и към болката се залепват. И да не бягаме от трудното болезненото също време. Да, сме, да, да сме над тях, над хубаво, лошо. Бягаме от а, лошото нещо, болката, болезнените спомени, болезнените преживявания в, в този живот и се залепваме за хубавичкото. Искаме само да не е готино, нали, пожелавам ти само щастие, пожелавам ти всичко да ти е само цветя и роза. Ми не може, нали. Тоест, махаме залепването към ам, радостта, удоволствието и махаме Бягането от а, трудността, и сме над това и това в една трета, а, а, трета позиция, и това му се вика още диалектика. Диалектика какво означава? Диалектика означава да си над а, плюса и минуса, но в любовта. Това означава практически. Без много философия, защото философията тя е за ума, пък не искаме преживелещност, в която живота ни, да е, да е просто по-готен, по-щастлив. И това, което го описваш, ми скача за сравнението за теорията за привързаността и там как единия процес е да залепнеме, другия е да избягваме от определена емоция. И, mm. и това, което се случва в това, което ти описваш, е да може да изградим сигурна привързаност и да може да, mm -hmm. да, да изпитваме емоцията, но и да Secure я пускаме. Attachment. Да. Secure атачмент. Да. Uh, това е. Начин да преодолеем себе си. Разбираш ли, ако имаме някаква зависимост, примерно, закачени сме към шоколада, закачени сме към хазарта, порното, закачени сме към удоволствие, някакво, закачени сме към а, яденето, закачени сме към, към каквото и да е, друга някаква. М защо сме закачени, всъщност? Защото зад това стоя травма. Защото зад тази а, травма стои една незадоволена нужда потребност. И тя като не е задоволена, става едно щупване на тая нужда и се. А, а, става едно щупване на потока на любовта. И тогава се образува травмата. А самата зависимост е едно закачане за нещо. Закачане за ядене, за хазарт, за жени, за нещото там, за каквото сме се хванали за да избягаме от болката. Болката на, на травмата в нас. Тоест, за да се реши една зависимост, работим по травмата зад нея, виждаме, опознаваме я, виждаме каква е реалната ни е нужда. Нуждата от заедност, принадлежност, любов. Нуждата от свобода, от хармония, смисъл. Нуждата от една вътрешна сигурност. Нуждата от това да се почувстваме че за нещо ставаме в този живот, че имаме мястото си в, в, в този живот. И тук е тази мандала на потребностите в, в нас. Че най-ядрената ни, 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 ни потребност това е от заедност. И тук слагам ръка на сърцето, защото в мандалата тя тук се ви, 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 визуализира. Аз и ти, аз и я живота да се почувстваме част от един организъм на живот. Да имаме общност, да имаме едно аз и ти, ние. Ние съществуване, защото никой не е сам по себе си. Защото ако искаме да сме сами по себе си, ставаме и ракови клетки. Какво ти носи на теб общността, която ти, ти си част и ти, ти си един от създателите за естествената психотерапия и хората, които са, хората, които са в нея? Носи ми много голямо израстване тази общност. Започнах да преподавам психотерапия преди няколко години. Естествена психотерапия. Е така започнах. Е така, защото имах много знания събрани и викам, дай да ги предам. Обаче се оказа трудност. Оказа, се, че не е лесно. Наложи ми се аз самия да раста. Аз самия много да удържам в тая школа. Да удържам всякакви психики. Наложи ми се да развивам една устойчивост психична да са едно ядро в което има една стабилност. Защото се оказа, че обучаваните, въпреки, че са големи хора, си минават през процес на вътрешно порастване и то е сякаш през фазите на развитието. От е, е, едно малко бебе, което сякаш е, тук всичко е точно, хубаво, идеализация, минава си през една девалюация процеса, докато и това, и това могат да се съберат в едно цяло. И да, да, да стане една зрялост в човека. И това не е на теория. И аз това наблюдавам, че минаващите през тази школа за тия няколко години обучение просто се променят много. Стават много по-зрели хора стават много чаровни, стават много из, излъчващи такива, с много харизма хора, които могат да, да, да дават нещо на света, защото са го дали преди това на, на самите себе си. Сигурност, заряд от любов, радост, смисъл. Кои са качествата, които тези хора успяват да изградват в себе си по време на този процес? Аз сега тук, защото ги споменах, Успяват да, да провеждат любовта преди всичко. А тя има много деривати, такива като благодарността да прощаваш умението да си самообладан, да си търпелив и постоянен, защото нищо без постоянство и без търпение не става в този живот и се оказва, че търпението не е някакъв напън его такова стягане стискане, но е едно умение човек да се смири и да проведе любовта. Тогава можем да постигнем много неща, резониращи с нея, с любовта. Но то не е някакъв наш си напанся, Сега тук ще развие големия бизнес. И какво от е това като го развиеш? Толкова народ развива големия бизнес, но не става по-щастлив. Всъщност успехите не са... Ако имаш успехи, не е задължително да имаш щастие. Щастието, аз го разбирам не като оп, оп, опозиция на нещастието. Още щастието е една категория, както това го, го казва е, Елеазар Хараш, за, как да го кажа, за, за хора непросветени. И тук има една друга категория блаженството. Тя е вече духовна категория. Тоест да си над щастието и нещастието. Като има нещастие, окей, добре, поемаме го, няма проблем, учим се от това. Като, като има щастие, не се залепваме прекалено за него. Защото тя се редуват. Сега е ден, после е нощ. После пак е ден и а, пак е нощ. И това е просто закономерност. Както... Няма как да е само хубавичко, сладко. Ако само е захар, започва да нагарча. Не може. И както е пишел на пръстена царство цар Омон, и това ще мине. И това ще мине, да. Анича, Анитя, както се казва, т.е. преходност. А ти сподели преди да една от причините да за започне общността е било, че си усетил, че си натрупал знания mm -hmm. в себе си. Mm -hmm. К Какви знания беше натрупал в себе си? Знанията тук са предимно вътрешен опит. Предимно преминаване през много трудности падания ставания предимно неуспехи, много провали, през които като преминава човек и се учи. Учи се да не бяга от кълта, от долу, от това да си отцапаш ръчичките. Учи се, човек, да не се страхува от болката, от смъртта дори, да не ни е страх от това да сме никой, да сме нищо, да не ни е страх от това да, да бъдем унижени, провалени, нещастни и така. Ето такъв опит по оставане в самота, опит по Буквално по: неуспех. Защо го казвам, и това е благословен опит. Защото ако не приемем провала, няма как и да успяваме, защото тогава винаги една сянка ще е така над нас. Бягай, бягай от неуспеха, защото да, да гониш успеха. Като обаче приемем неуспеха, тогава сме готови и за реалния успех. Ето, ето така работят нещата. Ето такова познание. Вътрешно. Иначе да, теории всякакви там, събрани от анализа, от aus, тая теория, от оная теория, научна психология и така нататък. Теории много, да. Минах и през много школи, в които се обучавах, но те са само една добавка на вътрешния опит. Всъщност те са информация, а това, което ти споделяш е опит. Мъдрост, да. Опит, да. Опит. И знания, неща, които си преживял. Опит минал през телесните клетки, да. Другото е просто теория. А пък теорията сега, ето, питаш Уикипедия, е, питаш, той е GPT или вече? Да, да. И ето, знаеш теория, но това е теория. Да, вече уменията, които се изискват от нас, са много по-различни, отколкото, отколкото е било преди. Информацията не е, не е такава, не е трудност да бъде намерена. Вече други умения се изискват, за да можеш да си. Релевантен в настоящия свят? Ами, а, иска се пак да, да знаем, така е. То не е да, да проверяваме постоянно на телефона. Нали? Ето, сега какво казва тук Google. Пак е нужно да знаем, но да сме го а, синтезирали знанието през живота си, през опита си, през поведението си. Иначе всичко остава едни думи. Приказки само. Бля, бля, бля. Не ни ли мине всичко през опита? Ставаме като едни такива чатърбокс. Просто дрънкала. Дрънкаме някакви неща там. А това няма цена. Не, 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 струва нищо това. Нищо не е. Да, и всъщност една от темите, ти, с която си говорихме е точно личността и най-вече опитът на психотерапевти на тебе. Какво, какво ти дава тази работа? Тази работа тази работа ми дава много, защото постоянно ми се налага да пътувам в човешката душа, в човешкия ад, но no стоп съм в болките на хората и затова ми се налага да имам много светлина, много любов. А да, а, да се поддържа така постоянно потока на любовта не е лесно. Иска дисциплина, иска начин на, на живот, иска да практикуваш редовно медитация, примерно. Иска се да прилагаш наученето, наученото в тази медитация в, в, в самия живот. Да си махнеш вредните навици, примерно. Което хич не е лесно. Но е много ценно. Да. И ти спомена потокът на любовта вече няколко пъти в разговора. Как, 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 си го представяш ти? Ами, въобще избягвам да си го представям, но го усещам. Чувствам го потока на любовта. А то е самия живот. Някой го, го, нарича Бог, друг го нарича Дао, трети го нарича Дарма. Това е самия живот и той като преминава през нас, тогава сме благословени, блестим, добрение, има в нас мъдрост, радост и провеждаме нещо по-голямо. Нещо по-голямо и това не сме ние. Не е малката ни личност, която сега има, пък утре я няма. Георги го има днеска, утре го няма, защото ето мина там няколко десетилетия. Нямате. Но като имаме любов, там сме вечни. Там сме в тази бездна от безкрай. Там сме нещо, което нито се ражда, нито умира. Там сме нещо много по велико. Там сме дух. И в този дух сме истинни. Нещо истинско сме там. Защото това, Орлин, Георги ние сме като малки мухички. Раждаме се, живеем там нещо, цели, размножаваме се, нещо постигаме и бам, няма не. Ако сме само от това, сме жалка история. И хубавото е, че сме нещо повече. И ти, ти сподели, че това е чувство. Това е възприятие, което... Чувство кое... е и усещание, и поток от енергия е. Чувството го провежда до някъде. Тази любов, тази мъдрост, тази истина. Да. Но а, чувството не е любовта. Тя може да отрази любовта, но тя самата е нещо повече. Тя е сила и а, принцип. Тя е нещо повече любовта. Тя съдържа любовта и тагата и радостта заедно. Тя съдържа и травмата и преодоляването ѝ. Тоест, любовта въобще не е само това радостно хубаво усещане. А, чувство. Тя е. И плюса, и минуса, и едене, и нощта, и болката, и удоволствието. Стремеж също. И стремежа, и мотивацията, да. И а, падението, и възхода е любовта. Не е само а, хубавото, не. Тя има в нея и много отговорност, много дълг, много грижа, жертва, а, здрава жертва. Не е тази, нали, болната в... А, в... Която аз съм жертвичката, която някой ми е дължен. не това. Здравата жертва на глупостите, здравата жертва на иллюзиите в нас, здравата жертва на его в нас, на закачанията, на а, привързаностите. Ето такава жертва на ултара на любовта на Бога. Ето такава жертва. И аз ми се иска това да не са само думи в моя живот и се старая наистина. Да не са само думи, защото ако са само думи... Зле. Да. Една от темите, които... Две теми ми изкочиха. Едната е свързана с иллюзиите и за това как и егото, което... Точно тези его прищевки, които се появяват. Но според мен те са последствия от една прекъсната връзка с потока на любовта. И всъщност въпросът ми е Кои са нещата, които прекъсват този поток и как може да се върнем към него? Желанията. Има и здрави желания, които водят до задоволяване на реалните ни потребности. Има обаче и болни желания, които ни отдалечават от задоволяването на потребностите ни. Потребностите кои са? Смисъл, красота. Една вътрешна етика, която присъства в, в, в самия живот, заедно с да, това нали, усещане: Не съм сам, ние сме, а не аз, аз, аз. Сигурност, едно социално утвърждаване, една физиологична сигурност, сексуалност. Това са ни потребностите на хората и на живите същества. И ако желанието е здраво и. Води към задоволяване на тези потребности. Това е едно съвсем а, простичко желание. Но ние не се задоволяваме с тези простичките желания. И живеем в една цивилизация на потребление. На искам още и още. Аз и Мое. Искам още. И в това искам още и още забравяме да сме. Искаме да имаме, но не сме. Значи същината, която сме. Всъщност, ето това забравяме в. Това а, гонене на Михаля, на, на страстите. Искам, искам пари, искам коле, искам големия там замък в Ели, къде си, искам още замък, искам още, искам моите предприятия по цялата земя, искам мое софтуер, което се нали пиша, да е най мощния там в целия свят, да ми купуват а, приложението, което а, пиша а всички в целия свят, искам пари, искам власт, искам, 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 искам. И това не ни прави по Тва Това ни прави по-далечни от реалното задоволяване на реалните ни нужди всъщност. От простата връзка между желание и потребност. Да. Какво казва Буда, нали, още преди там 2600 на години? А всичко в този живот е едно а, а, страдание. Каква е причината за страданието? Желанието. <съква> <съква> Махни желанието. Изчезва страданието. И тук стигаме до, до, до това пак, че има а, здрави желания, но те са простичките. Искам да хапна малко, искам да пина, искам малко любов, искам малко човещина, искам а, приятелство, искам да се зарадвам на живота. Искам да обичам и да бъда обичан. И това са здравите нужди и а, желанията водещи към а, тях. Като сме тук, човек се задоволява с много малко. И е много щастлив. Истински щастлив. Истински. Ха, една дреха, малко храна, там човек до нас. И, и така нататък. Дребничките неща и те ни стигат тогава. И ако сме тук в това, аз не, не говоря да сме някакви бедняци, мизерници. Не говоря за това. Можем да имаме много там предприятия и така нататък, но да сме в тази вътрешната настройка, в това разбиране за нещата. Да не сме а, привързани към искам още, защото Шо? няма вътрешно. Защото вътрешно съм бедняк. Затова искам още, искам още. Както казват на изток, тогава съм в една настройка Раджас. Раджас какво е? Това е страст, искам още, искам още. И още по-долу тамас, невежество, инертност. А като се задоволяваме с малките неща, тогава сме в една друга настройка на сатвас. Това е така я наричат на изток гуната на добротата на, на светлината. А, качеството, гуната на любовта. И, има един а, сега от, може би, най, от най-популярните подкастери от света, Джей Шети. Okay. Да, и той преди години е бил монах. Да. И пише, пише, книгата как, как да живееш като монах, докато сега вече той е собственик на бизнес и на. Mm, Наре, mm. Води тотално противоположен живот от този, който е водил преди 10 години. Външно. Външно, да. Външно само. Но вътрешно той е освоил принципите, То, точно които, и той това казва в Гостовонят си по други места, mm. че той иска хората, когато прочитат неговата книга, да разберат принципите, не да стават монаси. Да, да, да. Не, не е вече времето за това. -та, така говори и, от, и учителя Дънов. Аз няма да ви а, правя монаси. Сега вече не е времето за това. Mm. А в този процес да откриеш себе си колко mm. е важно самотението, защото mm. още в началото, когато споменахме Випасана, това е място, където ти оставаш сам с вътрешния си свят, докато в момента имаме толкова външни стимули, които ни продават много различни мечти и желания. Да, продават ни нещо, от, от което нямаме нужда, но ни създават нужди, от които нямаме нужда. Звучи като парадокс, но е така. А купи си това и ще бъдеш доволен щастлив. Купи си, купи си и ще бъдеш щастлив. Сякаш Мерцарес ще ни направи щастливи, защото струва 300 000 и има добавената стойност от толкова нули зад, зад него. Ме няма. Не, че е лошо да имаш <laughs> Мерцарес, кому си го позволиш, нали? Но не е това, което ние е прави истински хора. но това няма ти да донесеш щастие? Няма. Няма. Не. Една от темите, които искам нали, и днес да засегнем е за, за мъжествеността. Знам, че и ти говориш и, и, и пишеш за нея. И първият ми насочва въпрос е откъде поначало мъжът черпи своята идентичност? Значи от мъжкото начало, от баща си преди всичко. Ако нашите бащи са били мъже и мъжествени, ако сме расли в едно здраво семейство, в което майка ни е уважавала баща ни, ние сме го усещали. И ако сме имали един мъжествен баща, ние директно го попиваме това в самите себе си. Интроекция процес. И ние самите ставаме такива. Значи едно момченце е хубаво някъде след 6 7-та си година да общува с баща си много повече. Бащата да, да го поеме и да го въведе в мъжкото лоно. В мъжките неща. В, а, а, те какви са мъжките неща? Дисциплината, волята, това да си държиш на думата, да имаш една здрава мъжка доблест, чест, да имаш едно присъствие на духа. Ето това е мъжкото. Мъжкото е а, планина, мъжкото е небе, мъжкото е а, слънцето, мъжкото е върха. Мъжкото е да поемаш усилия без да те е страх. Мъжкото е да издържаш на трудности и това да ти харесва. Мъжкото е, ако едно време сме гонили мамути, сега гониме някакво бизнес развитие, което въобще не е лошо. Ако това развитие резонира с нашата душичка от, от вътре ни, това е супер. Супер е това, а, ние трябва да имаме някаква цел, ако нямаме цел ставаме като едно аблато. да имаш а, цел това е да тече потока през, през нас, нямаме ли цел застояваме се просто, да, мъжествеността е, тя е усещане, тя е енергия, както и женствеността, а, Думите я описват а, трудно, но тя е преди всичко като застанеш до мъж да го почувстваш, че, че е мъж. То не е, сега ще си говорим за нея, то е, то е енергия. То е да имаш силата на тая мъжка воля, това мъжко преодоляване. Мъже има нужда от а, трудности като цяло, има нужда от житейски и байри и както се казва, жената се ражда жена докато мъжът става мъж. Хубаво е мъжете да имаме така наречените ритуали на прехода. Едно време беше казарма, сега житейските казарми са да отидеш някъде в чужбина, да работиш, да преодоляваш, да си развиваш там IT софтуерите, да минаваш през много трудности. Или да тренираш, примерно, маратонско бягане. Ето ти една мъжка инициация. Сега го споменавам това, защото вчера гледах някакво, някакво състезание в Рига, Латвия, което сега върви. <съща> и точно имаше маратонско бягане. И ги гледам тези хора там, тези 42 км които ги бягат с 20 км в час, нещо невероятно. Каква дисциплина е това, каква мъжественост, какво постигане е това, каква воля е, какво усещане за... Аз не бягам от трудността, но я поемам трудността и дори ми харесва трудността. Ето това е мъжкото. Да не бягаме от трудността, но да и се наслаждаваме. Да ни харесва. Това е баир. И да го катерим с... Дишам дишам а, дълбоко и я виждам, че все повече а, гледка имам, докато се катеря. Все по-от високо виждам. Щото то не е само до външното постигане, но то е и вътрешното постигане на самия себе си. Тази вътрешна планина на духа. На любовта, на мъдростта, на свободата. Когато. Тези външни резултати, които са проявлени в света са и вътрешни ресурси, които си успял да развиеш в себе си. Точно така, много хубаво го поставяш, много хубави думи, така го обличаш. Дори парите в един малко по-истински свят, парите биха били как се казваше материален израз на духовна стойност. Сега не е така. Сега парите можем да ги постигнем чрез лъжене, крадене, грабене, което е лъжа. Значи това не е ли било винаги по този начин? Тоест парите винаги да са били, мисля да има и двата начина по които това нещо да се случи. Да не го поставяме в думата пари, на нали? тези а? банк, ноутс, те банкови там бележки или електронни някакви там писани на компютъра числа. Говорим за ресурс, че О. този ресурс външен е хубаво да е израз на вътрешен ресурс. Mm -hmm. И че ако не е, тогава става едно разминаване и живота става едно пречупено отражение, а реално. Okay. И ти, ти спомена, че а, след 6-7 година е добре момчето да е повече с баща си, да. за да го допреди това по-скоро е по-добре да е близо до майка си, така ли е? Ли... Да, защото е, взаимоотношение. А преди това е хубаво момчето между 3 и 6 годишна възраст да си привнесе женското вътре в себе си, така наречената анима. Тази вътрешна душевност, това дълбоко усещане на света през женското. За да бъде външно мъж след това. Защото иначе... Ако говорим само за мъжкото, а пък мъжа няма вътрешно това дълбоко усещане на тази мекота, женската, на красивото, на топлото, на обичащото, тогава става една преструвка за мъж. Тогава виждаме един мачомен. А този мачомен той нямаш. Е той е една преструвка за мъж. Той е една пародия за мъж. Външно-мускулите, татуировката, залата, БМВ-то там, но вътрешно имаме липси, имаме страхове, имаме липса на зрелост. Затова е хубаво до 6-та, до 7-та година момчето да си привнесе женското вътре в себе си, за да може след това, като го поеме бащата, да има една здрава основа от любов вътре в себе си. Може да чувства, да изпитва емоции. Да чувства, да усеща, да разбира жените след това да не го плаши да е понякога слаб мъжа, да, да, се разплаче. Това не е слабост, това е сила. Твърде го, аз постоянно ревва. Гледам някой филм, рева дори така си поставям ръката да не ме гледа жена ми, защото много ревем. Не добре, но, нали, така. Веднага нещо там е на сцена и сълзи тръгат. Е, хубаво, какво е това? ревем, хора сме. Мъжа е човек и ако си представяме, че е някаква там скала, твърда от мускули, и това е преструвка. Хора да сме и хубаво е мъжа да се познава също вътрешно, да може да води разговор за емоции, да може да разбира жената. А как да я разбира, ако няма като една база и е това дълбоко нежното усещане за света и за живота? Тогава ставаме една, една преструвка и тези мъже, които Въобще не могат да говорят за емоции, да ги изразяват и ги потискат собствените си емоции и оттам не разбират жената. Защото какво е жената? Жената е емоция, чувство, взаимоотношение, взаимодействие, докато мъже е постигане цел, гонене на нещо в този живот. Още от древността е била в пещерата жен, жената и цялото изживеене е било взаимоотношение, чувства, докато мъж, за мъжа това е било не е много полезно, защото гонели сме там нещо, мамутите, после битките с, с, с съседните племена и общо взето е трябвало да сме твърди. Така. Да, ако има мъже, които ни слушат или. То според мен е, нали, и жени, които ни слушат, които тази връзка и тази интернализация на бащата mm. не се е случило. Дали е на база семейна система, обстоятелства в живота, които mm. са станали. Как това нещо може да се промени? Да се компенсира. Да. Разбира се. Винаги може да се, да, да се компенсира и затова има психотерапия. И общо, общо взето след 21 годишна възраст, ние сме си бащи и майки на самите себе си. Ние сами си ставаме родители на самите себе си. И тази позиция на зрелия човек в нас, на наблюдателя на целия ни процес психически, е хубаво да става все по-налична тази това, това присъствие на родителя в нас. Тоест, ние да се осиновим самите себе си. Ние да станем бащи и майки на самите себе си. Какво е да си майка на самия себе си? Това е да се обичаш, безусловно. А какво е да си баща на самия себе си? Това е да умееш да си поставиш границите. Това е да умееш да имаш една здрава дисциплина, твърдост. Това е. И разбира се, да имаме и подходящи примери за това, за да си свалим техните модели, както се казва в NLP. Модела на силния мъж, това може да бъде някой треньор, това може да бъде някой мъж, на който се възхищаваме, за да си привнесем неговите качества. Тази интроекция, това ин, интернализиране, за което ти спомена. Може да споменеш малко повече как, как става този процес да си привнесеш, да си вземеш от другите и как се случва това дали в НЛП в или mm -hmm. как, как ти го разбираш? А, има техники много. Има техники за интроекция или техниката на, на сваляне на модели, както се нарича в НЛП. Uh, това е визуализация, в която се вживяваме в това как такъв мъж мисли, чувства, възприема света. Става едно uh, uh, пренасене на нашето съзнание в uh, неговото съзнание и усещане как той чувства, мисли, действа, живее и при внасянето това в нас. Това е един процес на учене. Но това е от вънка навътре. Но все пак е техника много хубава. На по-голяма дълбочина това става като си осъзнаем какво ни липсва, какво е това, което не ни прави мъжествени, което ни прави немъжествени нас, нас мъжете. Като какво е? Ами нашите страхове. И като си ги чувстваме, виждаме страховете, и започнем да променяме вярванията им. Аз не ставам, не струвам, сам съм, не обичан съм, отхвърлен е, съм, прецакан съм, предарен съм, несправедливо някой ери какво си той ми е дължен, аз съм жертвичка и така нататък. Като си ги видиме тези вярвания и като си ги преработваме вярванията, а това не е само ментална работа. Менталната работа тук, това ментално реструктуриране, тук е само старт. След това продължава една психотелесна работа. Дишаме ги тези вярвания, усещаме ги тези вярвания вътре в себе си, визуализираме ги, променяме ги, защото подсъзнанието работи визуално и през усещанията. Пак за това говорим. Ус, усещанията, а, те са най-близко и до енергията в нас, този поток от живот в нас, енергията. И пак стигаме до най-мощния метод от най-мощните методи – медитацията. И сега може би защото идвам от такъв ретрит и така ми е близко. Медитацията е най дълбокият метод, но само с нея пак не става. Трябва да се мине и през малко визуалната работа, хипноза, НЛП, дълбокото преобразуване вече стига вече и до медитацията, но има и такива междинни методи. И през тялото работа, през позицията, през дишането, през това да почувстваме, че това усещане тук, тук, в тялото ни не е просто усещане, не е просто някакво стягане, някаква броня мускулна, но че това съдържа психика. Съдържа един а, психичен материал в нас. И че той се, се преобразува. И като имаме достъп до това, ние можем и да преобразуваме себе си и ставаме като една глина в собствените си ръце. Тази метафора понякога използваме. И тези емоции ни дават информация за това какво се случва в тялото и как може да работим с него. Емоции, чувства и усещания. Това е една градация. На най-дълбоко ниво са усещанията. Те на още по-голяма дълбочина стават на енергия. Над усещанията са емоциите, а над тях на по-фино ниво са. Чувствата. И, uh -huh. Има разлика между емоции и а, а, чувства. Uh -huh. Чувствата са по-душевни, докато емоциите са по-телесно нагонни. Uh -huh. И едно от, едно от. Ние споделихме темата за мъжествеността, но според мен е един от големите казуси на, на нашето време е именно как много повече семействата се разрушават. По-трудно, темата за връзките и в като гледам и в Ютуб много се говори Всякъде, за това да. да и от твоята практика и когато хората идват при теб какви са заявките с които с които идват. А, а говориш за партньорски казуси за партньорски или за страхове и така да. нататък за партньорски казуси да. Заявките са най различни. Но те са нещо външно. Ние се научаваме да, да виждаме зад тая заявка, с която идва човека, защото най-често и той самия си няма представа каква му е заявката. <сък> нещо казва, но то нещо друго стои там отдолу. Това, което сега наблюдаваме, е, че първо мъжете като цяло забравяме да сме мъже. Първо, защото растем без бащи много често, точно защото се разпада семейството. Uh, както казваш и сега, много семейна терапия, пък малко семейства. Uh, второ, жените забравят какво е да са жени също. И наблюдаваме един uh, феминизъм, който ако е здрав, е много добър и много добре дошъл. Но той не винаги е здрав сега, феминизма. Uh, феминизма някога сега преминава границите и преминава в нещо много болно. И наблюдаваме едни жени, които недоволни от мъжете си, от всичко. Може мъжа да е идеален, може да е супер, може да е сексуален и точен, и да я е разбира и да помага с децата и грижите и всичко. И да печели. Но наблюдаваме едно недоволство просто. Една девалюация на мъжа при едно въздигане на, на женствеността, което може би е реакция на патриархата. Може би до, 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 някъде е закономерно, но само до някъде. Защото ако е прекалена така болна еманципация, тя е зловредна. Аз го наблюдавам и то най-вече за самите жени, защото женската сила е много по-голяма, а тук жената губи нейната сила, става мъж, равнява се с мъжете, както се казва, си мери каквото си мери с мъжете, което не е редно. Защото има си женски подход, има си мъжки подход, има си равенство, но в различието. И това равенство, то не е някакъв блудка в Унисекс. Ако сме в Унисекс, се губи, се губи магнита на живота. Губи се това динамо, което движи нещата. И сега какво наблюдаваме? Много самотни хора. Много самотни хора. М -м, наблюдаваме. Жени в 30-те-40-те, които а, бук, бук, буквално вият от самота. Защото един мъж айде, може и сам. До някъде. Защото мъжа ще отиде да спортува, ще пие нарке, ръкия, както се казва: но жената сама жена, жената е м, долина, а, ж, жената е нула докато мъже е единица. И тази нула, тя има нужда вътре да има едно присъствие мъжко. И ако го няма, става жената на блато, Постава кисела, става раздразнителна, депресирана, тревожна. И тук какво правят жените? Ами пробват да са мъже, но така губят себе си. И така не са жени. И така стават нещо, което не го знаеш какво е просто. Външно може дори да е, да е хубава жена, но отвътре ако, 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 една жена загуби женствеността си, ами тя губи своята цялостност. Защото ако говорим за това, че мъжа вътрешно е хубаво да има една здрава женственост, за да е външно мъж, жената пък вътрешно е хубаво да има една здрава мъжественост, един здрав дух, един здрав анимус вътре в самата себе си, за да е външно женствена жена. И ако е расла в семейство без баща, и ако майка и не е уважавала бащата и е, и е, и е дала едни вярвания, мъже е галя, о, що е такъв, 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 такъв. И ако тази жена не е успяла вътрешно да създаде едно ядро от а, дух, от анимус, от а, уважение към баща си, той е моят герой, баща ми. Тогава тя не, не умее и, и, и да е жена външно. И като порасне, и тук има всякакви варианти, такова момиче пораснало или започва да има трудности с мъжете и има много голяма жажда за мъж външно и става лека жена по, по всякакви начини, защото и липсва това. Или става амазонка, която постоянно кастрира мъжете защото не ги уважава. Но това е защото дълбоко себе си не уважава нещо себе си, собствения си дух. И това са едни много объркани жени, амазонките. А както мачо мъжете не са мъже, така и амазонките не са жени, това са пародии. И това, и това. А за теб кои са характеристиките на здравата женственост? Какво е жената? Как да, да го дадем с а, природни метафори или с по-биологични метафори? да го почувстваш? Да. Какво е вагената? Какво прави вагената? И пак казвам, тук не говоря за вагена, говоря за метафора, с метафора просто. Мекота, която а, приема нещо твърдо и го преобразува. А, нещо, което прави твърдото меко. Да, да, да. Той е жената е една мекота, която може да, да трансформира. Жената е меката сила. Истинската сила. Голямата сила. Меката сила. Мъже е твърдост. Луч твърдост, която обаче става мека след известно време. Пак, пак казвам, говоря просто като метафор. Не говоря за... Така. Да. И жената е долина. Жената е луна. Жената е... Безната. Жената е дълбочина, която е необозрима. Мъже е външното, видимото, проследимото, логиката, докато жената е интуицията. Жената е дълбокото, несъзнаваното. Жената е да процесира живота си и психичния си процес на много нива, на много категории, много линии паралелно. Което мъжете можем да се научим на това, но една жена си го може да процесираш по много канали вътрешно, как мисли една жена, по много направления паралелно, докато мъжете едно по едно, серийно. Докато една жена успорено 35 мисли наведнъж, така, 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 и още зад това една емоция, трета емоция, което е богатство. И ако жената не иска да, да бъде така по този начин, ми тя губи много. Наистина губи много. Какво е една жена? Жената, ако има един здрав мъжки анимус вътре в себе си, ако вържава баща си вътрешно още от малка и си го е привнесла това ядро от дух себе си, външно може да е тази меката, топлата, която да преобразува, да, да трансформира жена. И такава жена е богатство. Наистина е богатство за нас, мъжете. Такава жена има такава мощна харизма, че самото я присъствие до нас ни вдига. Тоест, какво прави една такава жена? Вдига мъжа. Ама го вдига не само за това, но го вдига в живота. Вдига го в бизнеса, в развитието му като човек. Вади най-добрите му потенциали и го, и, го, и го развива. Но то не е ти ще бъдеш такъв, ти ще бъдеш такъв, не. Тя прави най-добрата версия от, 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 от него и то не с някакво назидание, а просто с това, че дълбоко вярва в самата себе си, външно може да е жена и му дава едни, едни много мощни а, а, послания. Ти ставаш, ти можеш, ти си силен, ти си мъж, ти си страхотен, разкошен си. И тогава дори мъжа, дори да е бил по-неразвит, по-. -неразвит, по си, малко по-малко с такава жена, пораства. Аз съм го преживявал това. И знам, че може. Знам, че е възможно. Знам го през собствения си опит. Велико е ние да имаме така жена до себе си, мъжете. Велико е. Жена, която си вярва и може да е жена. Умее го. А сега какво наблюдаваме? Една жена мъжкарана застане до един мъж и само приказва, искам силен мъж, искам истински мъж, който да е по-силен от мен, да мога да се опърна на него. Тя, ако е с такъв истински силен мъж, то става мъж с мъж, един плюс с плюс, все едно от наблюдаваме една гей връзка. И то е, става война. Тя такъв не може да го понася, всъщност. Каквото и да говори. И такава жена си, си привлича слаб мъж и ако не е слаб, тя го а, прави слаб и а, всъщност може да живее само с такъв. С слаб? Да. А на теб какво те научи, брак? Ти спомнени какво ти е дал? Моята жена е прекрасна. Аз все повече го осъзнавам и съжалявам за глупости и простотиите, които съм правил през годините, защото съм ги, а, ги правил. Но моята жена е истинска жена, мека, женствена, вътре с едно доста здраво ядро. Моята жена ми дава това да съм мъж. Със самото си присъствие ми дава енергия да се развивам и ми го позволява и ме, ме тласка с това и то не е с думи. Не, ти трябва да се развиваш пари повече. Не. Жена ми, защото ме питаш за това, дори ми казва, стига с тези пари, стига, не е до това живота, не е до печеленето, стига, ако нямаш пари, няма да отим на почивка в, в, в Майами, ще идим на почивка на Приморско и пак ще бъдем щастливи. Но зад това ми дава и това усещане за ти си чудесен, ти ставаш, аз ти уважавам. И, и това ми действа, как да кажа, развиващо. Действа ми хармонизиращо. И за я уважавам ясно и за това я обичам. И го осъзнавам това дори като съм ходил на церемонии. Ай хуаска и други такива. Там в това състояние на дълбоко сливане тъканта на живота винаги тя ми излиза като образ като присъствие. Откък? А не някоя друга. От колко години сте заедно? 18. И едно от нещата е че сега има, има много разводи хората хората много по-лесно се. Се си казват, приключваме. Mm -hmm. кое, кое, кое ми помага на вас да успявате да задържите връзката? И да преминавате през трудностите, които са част от живота. Аз мога да кажа, че аз хищ не съм лесен за понасене, но съм рогато добиче, често, защото съм козирог, ли знам ли. Но тя ме понася и умее, защото има тази женска мекота. От друга страна, когато тя пък си влезе в нейния филм понякога, което става рядко, слава Богу, аз пък съм доста търпелив и мога да изтърпя. Не се плаша от нещата. Не се плаша. От трудното преживяване, било то взаимоотношенческо или професионално. Това е едно умение за здрав компромис. Не говоря тук да ставаме жертви, не говоря да се смачкваме взаимно не. За компромис, но здрав, да издържиш като човекен на, наежен, ти да станеш мек. А когато пък ти си наежен, от тя да стане минуса мекотата. И става една игра на любовта, защото в този свят не са съвършени нещата. Какво гледаме в американските филми? Там има много болно, просто болест. Аз като его искам Нещата да са идеални, ама супер идеални. Мръднеш малко на страни, аз вече не те искам, защото а, границите. Граници, но границите нужно да са гъвкави. И в този свят, те не са бетонни стени, границите. Те са гъвкави, като една клетъчна мембрана. Пропускливи са, здраво пропускливи. Не е прекалено, не е прекалено малко. А, тук ще цитирам маминка ми, майката на майка ми, така и я наричаме по Варнянско Добрич, майката на майката маминка. Тя казва, Орлине, за, за, да се разбирате в живота, моето момче, единия ще клекне, другия след това ще клекне и така ще се редувате. Значи няма постоянно да сте двата клекнали, но като стане на трудност, не го правете на война, защото този момент минава, защото всичко е преходно. Окей, okay, сега единият е в лошо настроение, ако и другия поеме ми, то стана на бомба, става на един взрив в къщи, става на война. И ако и едваната работят по себе си, ако имат зрелостта... Понякога да издържат, нали? да, да удържат, както го наричаме това в психологията, в психонализата. Дори използваме този момент за дълбока вътрешна работа по себе си. Защото едно напрежение отвън, то ни вади най-дълбоките ни страхове. И дори го, го ползваме това за хармонизиране. Uh, uh, стига да не е постоянно, тук не говоря постоянно за някакъв газ-лайтинг един към друг, не. Говоря за те нормални и понякога избухвания и uh, кривинки взаимни, защото ги има, защото сме хора. Аз съм наистина благодарен на съпругата си, че ме търпи понякога. Защото някой аз самия не се търпя, както се казва, но тя ме изтърпя и наистина благодаря. да, да, да. Ти изпълняваш си този рок, аз съм увен и аз знам тези рогатости, които са в характери, които мога да. Мисля, мога да са много неприятни за хората около нас. Да. Да. тая вироглавост. Да, да. И точно за. Чакаш съвместимостта е много важна и това да да си склонен да си егото да го преглътнеш, когато е нужно. Да, защото mm. има по-важно от това. Просто да, да бъдеш този човек. Има по-важно и това е любовта, да. И за да има любов между двамата е нужно вътрешно в нас самите си да, да имаме тази любов. И сега скоро четах една книжка Будейска и там се казва авторът, който е психиатър, така казва, любовта не е само чувство, тя е едно метачувство. Тя е чувство, което включва в себе си и тъгата, и радостта, и гнева дори, и това, и това, и това и е над тях. И любовта не е само това, нали, а, обичам цветята, тук е розичките, розовите винчелищата валят, така. Въобще не е само това. Любовта е едно присъствие на духа, едно самообладание. Тя е мъдро усещане. тя е присъствие на истинността в нас. И... Тя е дълбока зрелост, любовта. Въобще не е лесна. И както се казва, семейството е академия. Семейната академия, в която се учим. И разбира се, като го има ученето, можем да преодоляваме и да растем. И аз не съм привърженик на О, стана нещо малко. Не, това не го искам вече. Ами, ако няма трудност, как ще се учим? <laughs> Трябва да има трудности. Аз лично много обичам трудностите. <съща> <съща> да, наистина, ако нямам много дълго време, трудности, почва, започвам да буксувам, почва да не ми харесва. Аз обичам да имам трудности и да раста. То е, пак давам дам тази метафора с баира, житейския баир. То е хубаво да, да се, катериш нагоре. Хубаво е. Дишаш, гледаш от високо, гледка, красота, слънцето, виждаш цялата панорама. Нямаме ли трудности? Не, не си ли ги създаваме сами, ако бягаме от тях, живота не ги дава, но по един труден, още по-труден начин. Болести, сътресения, неприятности, взаимоотношенчески проблеми. А като не бягаме от тях, като се учим от всяко нещо с една готовност, като сме в този живот студенти, ученици на живота, тогава тогава си казваме, окей, давай трудности. Как, каквото си рекал, Боже, животе, дарма, смисъл, дал, все тая, ще го поемаш, защото, както се казва, живота ни дава толкова, колкото можем да носим. Не повече. така. Да, и това е... че е много добър завърших на разговора за така Започнахме от там, от усамотението, от, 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 от периода в който си бил ти и до това да се стигне, че нали, част от способността ни да, да си вървим по нашия житейски бъря, да, да останеме със себе си и да, и да приемем трудностите, които са за нас, mm -hmm. а не да си създаваме глупости, на които сме способни. <съква> и още как сме <съква> способни да... Да, като приемаме житейските трудности, живота става по-истински, по-радостен. С една радост, която обаче не залепвам за шоколада и сладкото, но в която радостно става и понякога и лекия шамар от живота и така нататък. И, и него го приемаме с, с едно смирение също. Но, много, благодаря за този разговор. Благодаря ти аз, че да. ме покани, Георги. Да. Благодаря ви и на вас, че гледахте и слушахте. Може да подкрепите това, като правя, като се абонирате за канала или станете Patreon или другия начин е да се включите в обществото, което правим с Саги, Discord. За него може да видите линк в описанието. Благодаря ви и до следващия епизод. Благодаря.